Здравейте всички! Ще правя клип като преди на Five Nights at Freddy's 3. Ще почвам третата нощ. Смятам да я почна вместо да ви говоря за алабала, какво ми се е случило за деня, защото ще става скучно. И какво ми прави Nightmare мода? Какво пък? Знам как се прави good ending. И хора така ми е останало и аз не знам защо. И бабла, както ми е каблан. Ще бъде интересна игра. Сега събирам кексчетата, ония черните. Трябва да съберете 4 от тях, аз знам къде са. Камера 2, 3, 4 и 6. Чика с парти. Чакай, имам. Това знам. Ето го мъртвото. Другото мъртво дете, на което трябва да дам торта. Поп. 2 торти дадени. Айде да почвам третата и четвъртата нощ да ги правя. После... Както и да е. Айде по-бързо. Следяте спрингтрапи. Няма се хвана на номера с дружките ти. Стой си. Стой си там. Не съм ти позволила да ходиш там спринги трапи. Стой тук. Спринги трапи. Стой си там. Няма да гледам на 8 камера. Няма да не ме хванем да пъпет. Защото той е един от най-трудните. Той е адски труден и е много трудно да го избегнеш. Две АМ. Сега ще да е още 12. Го там Фреди. Дет не мога да допускам да ме изскочи. Стой си там спринги. Казах нещо. Думата ми е заповед. Да може да се премести тук, но тук. Не, аз съм я създал играта, Скот Колфън я създаде. Той е от Тексас, не от Тексас. Така. Буп. Тук е без глупости, защото аз съм дете. Първото е, че аз съм дете. Второто е, че ще има други деца, които ще гледат. И ако са малки, не трябва да псувам. Пак Фреди. То мога да се спусна и да говоря малко глупости, обаче глупости не псувни. Поп. Погода. Аз почеша. Това е единственото нещо, което ще правя за третата нощ. Ще го гледам. Шест сутринта. Аре, минигейма е наред.
И днеска ще играя само третата и четвъртата нощ. Сега пак ще търся следи. Каква ли ще е следата то? А не, чакай, няма да е следа, ами код. Но е важен кода. Ето 395248. Запомнил го аз. 395248. И ще трябва да си го повтарям. 395248. Аре, следващия минигейм. Golden Freddy. There's been a slight change of company policy concerning use of the suit. 3, Don't. 9, After learning 5, of an 2, unfortunate 4, incident at 8. the sister location involving multiple and Остава. simultaneous spring lock failures, the 3, company has 9, deemed the 5, suit 2, 4, temporarily 8. unfit for employees. Точно е. Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic 3, suits are being 9, retired to an 5, appropriate location while being looked at by 2, our 4, technicians. 8. Какво No става? replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costume provided 3, to you. 9. Аха! Схванах. Един някакъв минигейм странен. Дето аз го наричам гличнатия минигейм. Тот си е наистина гличнат. Али, какво още? Аз много не знам какво трябва да се случи тук. Аз не за пръв път игра. Ох, фу. Две деца. Едно от мъртвите деца е горе. Обаче забравих как да стигна до там. Сетих се. Тука. Тук пък не знам как да се излъпна. Какво става? Много. Не може по-нагоре. Сега... Его мъртвото дете, на което трябва да дам торта. Буп! Дадох на още едно дете торта. Сега остава да направя другите две неща на... То аз мисля, че за днес мога да направя и петата нощ. Или не знам. Защото когато ми стане 30, защото мога аз да снимам до 15 минути. Спринги трапи. Аз не знам колко време минава. Нощ 4 не поглеждай тука. Никога. И на нощ 5. Добре, си имам радар.
Ще хвана подлец. Не можеш ми избягаш. Не може да ми избяга тоя. И да свършва нощта колкото се може по-бързо, защото... Ба. Ще свършвам клипа след малко. Ето 33-та. На всеки 30 минути се сменят часа, по-скоро... Ти играеш 3 минути. Щях да направя 5-та нощ, ако не се бавих чак толкова много на Golden Freddy минигейма. Hello. Видях чика. Hi. Милечка. Къде е Спрингидинги? Съгидинги. Его Фреди. Да ме отиде в травата и... Hello. Тук! Не сменяй! Аз не знам къде е. Но показва, че е тук. Hello. Сега да не се отмества оттам. Трябва да стои далече от мене. Hi. А, не, тук е. Его. А, 6. Бъгна ми играта. Какво става тук? Газ бъг. Добре. Ще направя минигейма на 5-та нощ. И тогава ще свърша. Или аз не знам. Фокси! Забравих, че ще играя с Фокси. Аз отдавна не бях я играл. Аз съм минавал 5-та нощи без читове. Дори следващия път мога да ви покажа как да хакнете Five Nights at Freddy's 3. Добре. Правя последния минигейм и казвам чао преди да ми стане 15 минути. Айде, по-бързо. This is just a reminder of company policy concerning Айде, бе! safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used. Бу. Ще трябва да изляза на Balloon Boy минигейма, дето от лявата страна. Ето. Дадох торта на още едно дете и остава да учена на Happiest Day и ще имам звезда за Good Ending, като вече я имам. И с това аз след малко ще... Или сега... Казвам чао. И точно когато стане 15 минути ще спра. Фък, не. Омага, не. Никога не ми... What? Какво става? Какво става? Какво става? Който и да става, с това приключвам и казвам довиждане на всички. Да, спряваме играта. Довиждане.